Здравейте, приятели! Аз съм Иван от Ирисимоти и днес ще ви представя едно отлично жилище в квартал Дружба 2. Апартаментът е 4-стаен с площ 104 квадратни метра. Наистина много голям и както знаете, в тази площ не влизат целите тераси. Жилището се състои от дневна с излаз на собствена тераса, в която дневна има монтирана камина, която служи и за отопление. Също има голяма просторна кухня, която наистина е с много хубави размери. 3 самостоятелни спални, 2 от които са с излаз към собствени тераси, баня с тоалетна, отделна тоалетна и складово помещение. Много помещения, нали? Освен това има голямо, широко входно фоайе с възможност за поставяне на гардероб. Дограмата в жилището е сменена навсякъде с ПВЦ или алуминиева. Апартаментът е на минути от 2 училища, 2 големи супермаркета, медицински център, множество магазини, заведения и ресторанти. Булевардите Копенхаген и професор Цветан Лазаров осигуряват бърза транспортна връзка. А да не забравяме, че в района има и метро. Един имот достатъчно голям, за да ви осигури отличен комфорт.